О, удари! Удари! Дай кепа, тати! Дай кеп! Хайде, тате! Идваш ли? Идваш ли? Бързо! Айде, една най-голямата риба в язовира на нашата. Право десетката. Ще го пуснеш ли във водата? Да? Защо? Еми така. Хвани го сега с палеца му бръкни в устата. Защо? Защото така се държи. Бръкни му в устата с палеца. Така ли така? Виждаш ли, хващаш го така отдолу за чукичката и той не може да бяга. Виждаш ли какъв е готин? Хайде, хвани го така. За да го пуснеш във водата. Спокойно, не се притеснява, стискай. Дори и да мърда, няма да пускаш. Хайде, пусни го във водата. Да го пусна си. Да бе, пусни го във водата, той ще избяга много бързо. Виждаш? Не е много бързо. По принцип бягат по-бързо, ама той това се успокои. Харесата, не иска да си ходи. Хайде сега да дойде баба му. На кой? Да това костурче баба му да дойде. Нали? Ще да ловим. Дай пет. О, удари! Удари! Дай кепа, тати! Дай кепа! Дай кепа, нещо голямо. Ама май съм го фанал през гърба. Иди до водата и го потопи. Още напред иди. Още напред. Сега да видим как ще ми при стреволяка. Стой. О, това е нещо много голямо. Нещо много голямо е, тати. О, гледай как рита пръчката. Гледай. Аре бе. Тата, страшно. Спокойно бе, тати. Не, глупости. О, как му спра... Гледай. Охо! Ела. Ела така. О, пак тръгна. Оле! Какво е това, бе, тати? Не знам. Шаран ли сме хванали, бе, тати?
Потопи кепа, че сега като го потопиш и ще се оплаши. Като го вкарам вътре, дигаш. Добре бе, тати, дай го напред този кеп, бе. Дай го напред, бе. Напред го дай, бе. Айде де, гребни го де, гребни го де. Гребни го де. Не е шарадма. Ела така. Ела. Замина. Аре, бе. Че и за устата са хванал. Товарния влак удари. Изморих ли та? Обърна корема. Е така, тати, искам. Е така искам да го държиш. Е така искам да държиш кипа. Точно така. И като го вкарам вътре, дигаш. Тръгна. Събра сили. Аре, бе. Стой без да мърдаш, защото като те види и се плаши. И като го вкарам... Аре, бе, до кога ще се занимавам с теб, бе? Греби го, бе. Гребна ли го? Да. Браво, бе, тате! Гребнахме ли? Шаран. Дай 5 точки. Не е шаран, тате, това. Не е шаран. Разперчи. Разперчи, тати. Ето това е разперчи, тати. Това голямо ли? Гледай, колко хубаво съм го зашил. Леле. Браво! Направо сме номер 1. Пресене. Номер 1 сме, гледай го, не мога да влезе в кепа. Бабацо. Голям да си. Бабацо. Покажи. Искам да се обадя на мама и да й покажа. Бабацо. Гледай, какво парче. Ще го хванеш ли? Дръж. Тук хващаш. Държиш ли? И тук хващаш и стискаш. Тук, горе, виж къде са ми на мен пръсти. Точно така. Дръж здраво. Здраво дръж. Чакай само да такова, че е лигав. Стой секунда. Тежи, бе. Тежи ли, бе, тати? Стой секунда. Гледай го в мене. Стой. Я изпъни ръцете. Напред. Да натискам ли? Айде, бабацо, нищо не натискай. Хубавец. Айде, Да го пускаме ли? разбира се. Защо? Таман ще намери. Да го умреш ли искаш? Тата, какво правиш? Таман сме го фанали.
Айде! Чао! Така мина риболова днес. Хванахме едно малко костурче и един много хубав голям разпер. И въобще дойдохме много късно, имаше много голямо задръстване и късно стигнахме. Ама другия път ще дойдем по-рано. Нали така? Да, кажи на теб, харесва ли ти днес как мина риболова? Да. Какво хванахме? Един малък костур Един малък костур хванахме и и един голям разпер. един голям разпер. Колко беше голям? Я покажи с ръцете. Толкова голям разпер. Айде, казвай чао и до следващия път. До следващия път. Айде!